Скъпи приятели! Dear friends! Аз съм пастор Илия Желев. I'm pastor Илия Желев. До мен е моят син Даниел. Next to me is my son Daniel. Искам да ви благодаря от цялото сърце. I would like to thank you from the bottom of my heart. За вашите молитви. For your prayers. И вашата финансова помощ. And your financial support. Благодаря и на вас. Because of you. Моят син сега е много по-добре. My son now is much better. Операцията мина успешно. The operation was successful. И сега той вижда много по-добре отпреди. And now Daniel can see better than in the past. Нека Бог да ви благослови много повече. May God bless you more. Отколкото ви благословихте моите семейство. Than you have blessed my family. Благодаря ви. Thank you. Обичам ви. I love you. Thank you so much.